Здравейте, пилета! Време за анбоксинг на днешния шопинг. Много ми е топло. Умирам. Така направо почвам. Ходих до Шихо и ходих до Милано. Не на почивка, има такъв магазин. Нека не го знае. Милано мисля. Милан, мисля, че беше. Да. Да си взема всякакви рандъм работи, като например това нещо, което си взех от там Милан. Аз ще му викам Милано. Защото повече, че беше с буквата М, имаше нещо Л и О, така че Милано. Така, да. Тук си взехме мокри кърпи. Просто абсолютно всичко, което ми пади в паста за зъби. От Чихото казвам сега. Това от Чихо. Това от Чихо. Ще ги слагам, да няма къде тук да ги реда. И тук още купихме пиромолив, който току-що се самоунищожи. И нещо изпадна от него, ма не видях какво. Който стъпанар няма такова с нещо. Нищо. Та имаме това. Ще му измисля нещо. Да. Имаме нотки, които ще лепим след малко, които струват 1,20 лв. Много кефят. Причем такива различни цветове. Кефят ма без зелен зелен. И започваме с Милано. Аз също и до една аптека ходя. Значи в Чихото похапихме. Някъде към 10 нещо. А в Милано, като покупките са не само това нещо, а не мокри кърпи, хлебни ръки, турба голяма. И с това ми беше цялата турба пълна с Чихо. Струваше 10 лв. А това струва 13 лв. Може да бъдат нещата, които съм си взела. Имаме два химикала, които струват 2 лева, обаче много са. Аз основно съм подбрала неща, които са за такива летни, свежи, яки. Ето така, ако направя. Аз не казвам тотално за лятото. И така. Гривната, химикалите и тази буза бе яка работа. Тук ще слагам нещата. Но ще е по-малко. Етикетчета, защото тъй като всеки от вас знае, че лятото наближава и отново започва манията по плетене на гривни. Не такива, защото това е от такова ами от ластички и съм взела цветни етикетчета, които също много са летни и сладки. Обаче те верно са летни, защото погледнете ги. Са еднакви буквално, но отгоре е с роза. Да. Модел са еднакви. Без тънкописец не мога да живея. Този е дебел. И отдолу е супер тъншко. О, индийка станах вече. И да ми каже, че няма се изстрел, не поизтри са много малко. О, не знам. Така не се вижда. Това е ясно. Как се казва? Мимоко! Мимоко! Добре, у Мимоко ходих. Ето Мимоко. Да, винаги да такива стикери в Мимоко. И нещо, за което най-много се вълнува и ще го изпробвам сега, тук на момента, е тази хлебна гума, която струваше 2,30. Всъщност тук виждаме бяло, обаче това е някаква хартийка. Що съм размазала? Малко го поправих. Сега трябва да разкъсна този. Много стара. Как се отваря това нещо? Радвам, че има
Чико, защото това нещо сигурно, като ти съхне, почва да лепне. Не, всъщност не знам, никога не съм ползвал хлебна гума. Гледала съм, че всички са кефят на хлебните гуми. И до там. Прилича е някаква малка вратичка с такова прозорче от бикини ботъм. Те са такива, като на... Да, ето. Туруруру. Виж, че имаме. Дами и господа, вие сте избрани да получите гума. Нищо не пишеш. Ту-ту-ту-ту. Саша, а разумът? Това много твърдо е. Аз да не съм се излагала. И да съм си взела някаква прадня. Това се къса. Какво е това? Какво съм си взела? Това гума ли? Ще ги съда. Това е съхнало. Гледайте го. Най-големите очаквания не станаха прадня. Добре, това нещо трябва да се направи. О, не, ще се разплача. Не. Стига, бе, нещо се базикат с мен. Добре, ще взема едно малко паченце, което се почне да мачкам през цялото време. Аз бе искам поне да пробвам гума ли е това нещо. Защото ако не го, май ще разбия мечтите. Гледайте го, ето не може да затвори кутията. Така, рандъм хартийка ми трябва. Това го не изпълням. Пиромолива, къде е? Ето пиромолива. Ето така, драскам нещо. Аре, пич. И лекичко е така, може би. Ще почна го търкам сега това. Че май хлебна гума, бе. Майче става за хлебна гума. Изтри го и стана черно. Като го помачкам и става меко. Има възможност да е хлебна гума. Обаче имам приятели, които имат хлебна гума, викам пластилин направо. Моето е някаква прадня. Хубаво ще я мачкам сега през целия. Съм разочарована. Минах през една аптека и си взех две маски с ягода и с ананас. С двата най-мои любими плода. Така, продължаваме да мачкаме тая гума. Каквото и да е забола. Защо че е тук? Не знам, нямам абсолютно представа. Имам чаша в чат. Нека започнем с ногтите, които изгубих от повече. Ага. И ще вземем тежката артилерия. Първо ще пробваме с стикерите, с които разполагаме, които са ни дали. И след това искам само да... Да, много добро качество. Искам само да забележа. О, хванах ли лавия? Еми, това е просто... Бич, това защо е толкова хубаво? Нека да извадим... Какво това, бе, батко? Какво е това, бе? Какво това? Добре, нека ги използвам. Защото мозъка ми е изключил тотално. Сега това... Лепне ли? Бас праднята. Бях изгафена. Скъпи приятели, аз бях изгафена.
Това нещо не работи хич. Аз ли съм правнята или това нещо е правнята? Попадна на линията. Слагаме на котрето. Просто правя проби някакви, не знам. То става някаква тъпотия тотална. Че колко трябва да се ръчен да си играе с това нещо, е? Колко е... О, what the fuck, бе? Колко трябва тънки пръсти да имаш, че да му направиш това? Или нерви на всичкото да бъде? Боже, аз го усрах. Омега най-накрая се отлепи. Бати бушта, бе. Аз се защо за отивам за капчета. Взехме капчета, обаче ме изстрах. Да не ми стане нещо на пръсти, защото когато е нова, тече много отличен опит съм. Знам. Сега само ще го пробучкам. Ще стане бела, аз ви казвам. Ще я пробуча. Ето, аз се стиснах и тя фръкна веднага. Аз нямам кърпа. Че яко. Тук оставя го за цветята. Моите ръце ще бъдат цветя. Много малко. Не много, малко. Ма то протекна отстрани. Не. Така малко на пръста. Боже. Ма не дей. Дайте ми за... Такъв. Прецаках го. Не, пичове. Насрах си нокътя. Майко! Това направи Андибу Морков. Хора, това стана Андибу Морков. А от това не знам как ще го махна от ногтите си. Но ще бъде трудно. Така, като ми си го... Тапак. Много съм тъпа. И аз искам и той излезна цялото. То сега няма да излиза. А не, взе да излиза. Мамо проклета. Аз ви казах, че ще стане Андибу Морков. Аз просто ви казах. То сега тече от никъде другаде. Просто си вика. Значи, ще ми залепнат пръсти. Аз ви казвам, бич. Казвам ви го. Ще си насера пръстите, аз ви го казвам. Хора, това ми залепна много гадно на... Това боли много. Не знам. Пичове, не знам какво се сътворих с ръцете. Но боли. О, боже. О, shit, бич. Падни на ноката, бе. Не на ръката ми, на ноката. Капна малко. Ма не една капчица ми... Ще стане ли нещо? Не, естествено ще станат лайна. Значи просто си насрах ръцете и съм под супер критичното състояние в момента. Аз не знам после как ще си оправям ръцете, но ще се мре. Аз ви казвам просто.
Единственото, което си бях да залепя, са тези ногти. В смисъл, това си го представите на цялата ми ръка. В смисъл, ще е толкова странно. Пичове, си го срах целия живот. Аз не мога да го хвана. Това ме е страх много, защото ме боли. Просто ме боли. Боже, махна го. Хора, осъзнайте ли, че можех да си откъсна нокътя? Не. Ще ги прибера, няма ги пробвам. Пичове, аз не мога. Смисъл, положението е тотално критично. Погледнете нокътя, как остана. Погледнете моя нокът. Стана в тоталното точно средния. Цялите ми ръце са в изсъхнала капчица. Ето ми го и палеца. Ти стана супер критично. Просто няма да оцеля. Не, никакъв случай. Прибирам това лепило и живота. Това беше засъхнала капчета. Не, ще спра видеото. Съжалявам, пилета, ама не мога. Значи не знам как сте го приели. Дали сте го приели на сериозно или не. Обаче само не мога да ви кажа. Не го правете това. В смисъл, веднъж го пробвах. И се получи. В смисъл, получи се. После като има... Сега в момента за ногтите ми не ми е толкова грижа. Обаче, ако сложите твърде много и залепне, или залепне твърде здраво, има вероятност, докато го махте, да ви падне самия целия нокът, истинския. За истинския говорим, погледнете, продължавам си махам. И... или направо да се откъсте кожата, или не знам доколко лошо може да стигне това нещо. Обаче не ви препоръчвам много да го пробвате, защото аз веднъж го пробвах, но като ми остане по този начин, винаги ще остане така. Не, нищо фатално нокътя, обаче не го пробвайте. О, майко мила! Майко мила! Не знам аз как ще оживя с това нещо. Но аз ви предлагам да се успокоим ние двете. Да взема и сега да ви направя на неща, които съм взела. Така. Пиромолива, химикалите и това ви го показах. Етикетите няма какво да ми се покаже. Сега, това пилета, мои сладки, са четки. Точно така, това са четки. Са сладки, както всяка начин. Обаче съм гледала интересно при тях е такова, че когато ги отвориш, вътре кухой може да се налей вода. И вместо да топкаш водичка, то вътре тук има вода. И когато стиснеш, водата ти задължи в четката и драскаш. По принцип аз толкова много мраза зелено, обаче единствената опция беше зелено. Значи в момента трябва да уча в момента, защото ще имам уроци. Точно така. И коректор съм взела. Някакво му се казва. И тези чиксенца си взех. Едното даже го използвах. Тук ако се виждам. И с такива примерно... не знам. Просто впрочем продължавам да мачкам това.
Натискам го много здраво. Обаче резултата е 0 лев. Ми пили тази предлагаме да нещо да направим сам. Както видите, ни тотално се развали с тези ногти. Имам 20 минути, примерно за 3-5 да направя една гривна. Я ги разгледам всъщност тези етикети, че са ми много интересни. Те май са... Те такива деца... те не са хартияни. Те са такива... Не са тези... не хартияни са, бе. Долу с такова дете лепкаща хартия. И къде ще го лепя? Стои на гривни, бе, тъпаци. Добре, втора булшитска покупка имаме. 50 стинки е нормално, бе. Ми малко ма съмнява да е толкова. Не са лоши. Ми другия че ще е такъв. Махам червените. По същия начин и той пише. Не, малко пише, малко по-свето. Или... Оре, пиче. Колко съм тъпа ги махам тия рачите. Аз съм като линшо всичко махах със зъби. Окей. Пробваме тънкописица, дебелото. Боя дебело. Пък тъничкото. И тънкото не е лошо. Тънкописица. Всичко се вижда, да. И той не е лош. Но той е чихото. Те другите всичките са хубави, само то се е лайня, защото е чихото. Искам това сега да го залепа някъде. В момента ръцете ми изгледат в абсолютно покъртително. Изгледат абсолютно покъртително. Само ногтите, като виж. Ръката ми е надраскана, пръстите ми също. Пръстите ми са облепени. И така мисля, че ако го сложа ето тук. Ако го сложа ето тук.